Тогава носиш ли ми бомбони? Само ми кажи, от кои искаш? Ами от онези, от които не се хваща кариес. От никой от моите бомбони не се хваща кариес и не се дебелее, защото хората ги ядат на сън. Значи на ушки. Сънищата не са на ушки, но ефектът е същия. Кое е същото? Ефектът значи резултат. Аха, разбирам. А аз сега сънувам ли? Аха. А ти защо си в моята стая? Защото... Ти ме извика в сънец. Аха! И сега сладкарницата ти е затворена. Не, сега там е сестра ми. Аха, ти имаш и сестра. Ясно. Ликвата пак е паднала, акции, облигации, кредити и хората направо полудяха. Добър вечер. Добър вечер. Къде са? Коя сте ви? Това е директорката на банката в страната на съдищата. Какво правя тук? Трябваше да съм вечер в банката със сигурност. Там се извинила огромна опашка от нетърпеливи клиенти. Казвам ви, хората умират да харчат пари. Бе, без въобще да мислят за после. Сега кой ще ги обслужи? А? Аз съм виновен. Спокойно, Тони. Разбира се, че служителите на банката ще ги обслужат. Видя ли какво направи? Разстрой момчето. О, Боже, ами какво да направи? Аз не разбирам от момчета, разбирам от пари. Хайде, Тони, успокой се. Тони, аз просто си приказвам без да мисля. Възрастните Тони често приказват без да мислят за децата. С това се характеризират като възраст. Мъдрец. Тони! Тони, нали така? Тони, кажи, какво искаш? Не знам. Що си ми извикал в съня си, значи искаш нещо от мен. Аз не искам нищо. Всеки иска нещо от банкера и обикновено това са пари. Хайде ми се притеснявай, кажи какво искаш. На мен ми си искаше само... Ти пък кой си? И какво правиш стаята? Аз съм твой. Абсолютно и безусловно твой. Но мама каза, че не можем да си позволим да гледаме куче. Ху! Каза, че нямаме пари. Ето защо аз съм тук. Ще ви дам пари. Дори няма да искам да ми ги връщате. Моля? Е, но моля ви не казвайте на никого, че съм дала пари без гаранция и без печалба. Ще ми отиде добрата репутация на добър банкер. Извинявайте, ама аз съм куче. Не разбирам какво е репутация и къде ще отиде. Репутация, куче, репутация. Това е общественото мнение за човека, неговата слава. Ако си добър човек имаш добра репутация, ако си лош, тя е лоша. Но добрата репутация, куче, е нещо крехко. Сториш ли само веднъж грешка и я губиш? Добрата репутация е важна и всеки човек иска да има добра. Това го разбрах обаче как така? Можеш да загубиш добрата си репутация, ако направиш подарък на някое дете. Нима това е лоша постъпка? Оф, разбира се, че не е лоша постъпка, точно обратното. Да направиш подарък на някого е благородна постъпка, но аз съм банкер. А ние банкерите отпускаме заеми и даваме пари, които после хората ни връщат. При това с лихвите. Тоест, ако постъпваш като добър човек, си лош банкер. А ако си добър банкер, си лош човек. Така излиза. Много е сбъркан светът на възрастните хора. Нямаш си представа колко си прав. Сетих се. Какво? Знам защо съм ти извикал. Защо? Тази сутрин мама плачеше. Така. Каза, че живота ти е горчи. Така. Дали ще имаш достатъчно сладък бомбон? За да. За да им подслади живота. Разбира се, че има. Все пак съм вълшебният сладкар от страната на сънищата. Ето по бомбона на щастието и той е вълшебен. Но няма как да го дадем на майка ти, защото тя не е в съня ти. Ще й го дам утре сутринта. Не, не става. Това е сън. Всичко е на ушки. Не става. Искате да кажете, че... Утре сутрин бомбонът ще изчезна. И когато се събудя, няма да имам куче. Да, няма да е тук. И парите, които ти дадох, ще са изчезнали. Освен ако... Освен ако какво? Разбира се, това е. Разбира се какво? Как не се сетихме по-рано? Как не се сетихме какво? Ще помолим големият вълшебник да спътне сънят. Кой е големият вълшебник? Той не знае кой е големият вълшебник. Големият вълшебник от страната на сънищата. И мечтите. Може ли да сбътва сънища? И мечти. А къде е той? Твореца на мечтите, разбира се. Дай не ставай се обличай. Трябва да тръгнем веднага. Нямаме и миг за губене. Чака ни много път. Трябва да стигнем там преди да се събудиш. Попадай! Готов ли си? Ами не, дрехите ми са станали малки. Не, о не, ти си пораснал. Не помниш ли, че поиска да станеш голям, за да можеш да помагаш на майка си? Ха, внимавай какво си поискаш. Спокойно, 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 сега ще оправим нещата, все пак това е сън, нали? Ще тръгваме ли най-после? Да тръгваме! След мен, дами и господа!
гората на спомените! Чии спомени? На всекиго и на никого! Как така? Ами така! В гората на спомените всеки вижда само своите спомени! Господа, да не се разсейваме! Чака ни много път до двореца на големия вълшебник! Времето лети, а времето е пари! Аз нищо не виждам! Защото си още малък? Е, не съм малък! Искам да кажа... Все още си твърде млад, но след време, когато отново минеш през гората на спомените, тя ще обсеяна само с хубави спомени! Спомени, спомени, ценни спомени! Не цените времето! Ах, любимата ми риза! А който не цени своето време, не цени и времето на другите! Хвърчилото, което ми направи татко! А който не цени времето на другите, е един вид крадец! Дървеното конче! Няма никакво значение дали някой ще ми свие часовник или ще ми открадне 30 минути от времето, все си е кражба! Замъкът от бабината покривка! Не всичко е пари, приятелко, не всичко е пари! Лелю, Катя, какво правиш тук? Обеко от любимите ти сладки! Боже, колко си пораснал! Толкова се радвам да те видя! Да поздравиш майка си от мен и да й кажеш, че гривната, дето й я подарих, не е изгубена, а ми е паднала под леглото ти! Но как така, леля Катя, е тук? Мама каза, че тя е заминала надалеч и повече няма да я видим. Гората на спомените, човек винаги може да намира любимите си хора. Любимите хора, спомените. Изведнъж гневът изчезва.
Поглеждате се в очите и пак сте приятели! Пак сте приятели! И то по-добри и по-близки от преди. Това е защото аз съм минала покрай каращите се и съм ги поръсила с вълшебния прашет на примирието. Само при децата ли действа тази магия? Да, защото възрастните спират да вярват в нас от годините. Спират да вярват! Възрастните! С годините! И тогава ние не можем да им помогнем с нашите вълшебства! Да им помогнем с вълшебства! За да ти се случи чудо, трябва да вярваш, че е възможно. Трябва да вярваш! Възможно е! Ама аз вярвам ли във вас? Ако не вярваш в нас, виждаш и нямаше да разговаряш с нас. Ама аз нали сънувам? Това е сън все пак. При нас хората се отбиват толкова рядко, даже и на сън. Не са ли ли наяве? Човекът си един ли сън? Добрият си е пак добър. Лошият си е пак лош. Извинявайте! Правилно ли си спомням, че се бяхме запътили на някъде, че нямаме много време? За къде се бяхте запътили? Отиваме при големия вълшебник да го помолим да спъдне съня ми. За да мога да остана при него завинаги. За да може животът на майка му да стане сладък. И да задържи парите, които му дадох. Ами и тогава на добър час и успех. На добър час и късмет. Завиждане! И да си миеш зъбите редовно. И сутрин и вечер. За нас беше невероятно удоволствие, ви срещам. Невероятно удоволствие беше. Къде изчезнаха? Фей! Фей! Заболя! Скрийте се под чадъра ми! Няма да се събере вечетримата! Това е дъждът на забравата! Ако сънуваш да бъде накапан от него докато спи, той забравя какво е сънувал! Затова има дива, в които си мислиш, че нищо не си сънувал през нощта! А откъде идва този дъжд? Ами откъдето идват всички дъждове? Водата при топло време се изпарява, превръща се в облак, после парата в облака се кондензира и започва да вали на дъждовни капки! Това го знам, обаче... Разликата е, че водата за този дъжд идва от реката на забравата! Дъждът се усилва! Ако ни намокри, ще забравим, че сме тръгнали към големият вълшебник! На това ли му викат мокри сънища? Не точно, като поразни ще разбереш! Да влезем там, докато дъждът спре! Къде там? Там, в аптеката на доктор Сън! Да вървим! Thank you.
тогава защо сте дошли в кабинета ми? За да се скрием от дъжда на забравата. За да не ни омокри и да не забравим на къде сме тръгнали. Ей! Ужасно неприятно е да забравиш на къде си тръгнал. Да забравиш на къде си тръгнал в този живот. Така е. Тази година вали повече от обичайното. Повече от обичайното, да, така е. Казват, че от глобалното затопляне. Глобалното затопляне, да, така е. Ама затоплянето и в страната на сънищата ли се усеща? Разбира се, всичко е неделимо, свързано. Всичко е свързано, неделимо. Ще изчакам с вас, докато спре дъжда. Иначе рискувам и аз да се омокря и да забравя при кои пациенти трябва да отида. Много е приятно. Да, наистина. Да, наистина. И песено. Ама ти истински доктор ли си? Разбира се. Не си ли чувал изразът сънят лекува? Баба ми казва така, когато ме слага да спя по-рано от обикновено, когато съм болен. И на сутринта, когато се събудиш, се чувстваш много по-добре, нали? Да. Това е, защото аз през нощта влизам в съня на болните и ги ръси с мехлени и ги мажа с прахчета, набрани от самотиви. И болните оздравяват. Оздравяват бързо, бързо. Точно така. Това е, защото аз съм силна фея. И като такъв притежавам някои особени дарби, така се каже. Веднъж, моята майка, феята на щастливата усмивка. Дъждът спря. Да тръгваме, че времето е пари. Да. И аз трябва да тръгвам при моите пациенти. Довиждане! Всичко най-хубаво! Довиждане, докторе! Довиждане! Чао! Довиждане! Довиждане, докторе! Довиждане! Ще загубим много време и няма да успеем да стигнем при големия вълшебник преди да се събудиш.
Не можем да го зарежем тук с чупен крак. А можеш да зарежеш мечтите си, така ли? Само да го пренесем в аптеката. Отдалечихме се много, ще го пренесем на връщане. Чай права, ще загубим ценно време, въпреки че... Вижте, вие тръгвайте, аз ще го пренеса и ще ви настигна. Никъде не отивам без теб. Хайде по-бързо. Тони! Тони! Когато човек преследва мечтите си, не бива да допуска нищо да го отклонява от пътя му. Това е така, но преследването на една мечта абсолютно никога не бива да е в ущърб на друго живо същество. Щастие, градено върху чуждото нещастие, няма да ти се ослади. Един философ го е казал. Thank you.
не бях. Аз съм феята на блестящите, гениалните, изумителни, новаторски, иновативни, идиотски, умни, безумни, страхотни идеи. Всички мисли, които хрумват на хората, докато спят, са мои да... Хората спят! Хората спят! И докато хората спят, аз им ги прошепвам в ушите. На хората в ушите! А имате ли идея, кой е най-прекият път към двореца на мечтите? Разбира се, че има. От тук тръгвате наляво. Тръгвате наляво! Минавате покрай кошмарния град. Но не влизате в него. Не влизате в кошмарния град. Продължавате направо. Вървите само направо! Пресичате гората на страха и... Сте пред дворец! Но предупреждавам, това е най-прекия, но не най-лесния път. Най-прекия, не най-лесният път. Най-лесният, не най-прекия. Предупреждавам ви. Благодаря. Тони, ти си изключително момче. Алка, ти изчерви! А той ти изчерви! Тони, ти си много смело момче. Ева, ти изчерви! Винаги, когато имаш някакъв проблем за разрешаване, помоли се преди да си легнеш. Помоли се преди да заспиш. Аз ще мина покрай леглото ти и ще ти прошепна решението в съня ти. Идеите ми не винаги са блестящи, но вършат работа. Идеите вършат работа. Ами ако си забравя съня? Идеята ще бъде в главата ти, когато се събудиш. Извинете, на задачи по математика пращате ли решения? О, какви по-сложни решения праща? Формули и уравнения на учени, на откривачи. Идеи за бизнес. Местата на скрити съкровища. Печелившите числа от тотото. Какво ли още не? Какво ли още не? Кой каквото търси. Благодаря ви. Тони. Вземи тази стъкленичка. Тя е пълна със смях на елфи. Когато ти стане тъжно, много тъжно, чак черно на душата, а сълзите не искат да се спрат. Сълзите да спрат! Отвори стъкленичката и радостта ще се върне при теб. Радостта ще се върне! Благодаря. До виждане! До виждане! Там! И да си миеш зъбите редовно и сутрин и вечер! До виждане и късмет! До виждане и късмет! До виждане и късмет! До виждане! До виждане! И да се пазите! До виждане! Парките тук фалират всеки ден и хората остават.
са безни! Сладките горчиви! Времето винаги е лошо! А той живее в кошмарния град! Ами кошмарите на хората изнесено! Плакове! Плакове! Змии! Вещица!
нито пък аз. Трябва ли да влизаме? Трябва! Това е най-прекият път. Страх ме! Не бой се, и мен е страх. А тебе, Томи! Какво може да ми е страх? Не знам, от самият страх. Мен ме е страх за козината ми. Това място ме изпълва с див ужас. Мен ме е страх за работата ми. Ако нещо се случи с банката, знам ли, обир, пожар, фалит, аз съм опозорена, разорена, нещастна. Мен пък ме е страх. Сестра ми да не вземе да обърка рецептата за сладките и вместо захар да сложи сол. Тогава децата ще бъдат много разочаровани и ще загубя любовта им. Да обеднееш е лошо, но да загубиш любовта на хората е много по-лошо. Най-голямата трагедия е да загубиш здравето си, да те болят краката и да не можеш да тичаш. Поди маските, котките имам предвид. Хора, успокойте се. Рауф, ти си здрав като куче. Банката и сладкарницата си работят нормално. Хора, стига сте се вайкали като баби. Имам спешна нужда от... Хора, в мене сте клиничката с смях на елфи. Дай я! Thank you.
Нека се обичаме! Нека отворим сърце!
храбри хора. Харесвам такива хора. Даже много харесвам такива хора. Но искам и вие да ни разберете. Вие трябва да разберем дали сте и достатъчно умни. Защото само умните са и достатъчно смели. Останалото е безразсъдство, невежество и глупост. А големият вълшебник не обича глупаците. Те само му досаждат с безмислените си искания и капризи, винаги искат нещо от него, а като го получат, престават да го искат. Извинете, какви са гапенките? Тони, момче от България! Ей, карай! Човек и човече вървят. А стига са вървелите! Малкото човече е син. А големия зелен! Малкото човече е син. Домът! Малкото човече е момче, защото е син на големия човек. Но големия човек не му е баща. Но малкото човече е моят син. Значи големият човек е родител на малкото човече. Точно така. Значи големият човек е женски и е майка на малкото човече. Големият човек е майка на малкото човече. Правилен отговор! Право, Рал! Умно куче! Сега!
двореца на мечтите. Добре, двореца. Дошли и мечтите. Радваме се да ви видим. Радваме се, двореца. Мечтите да ви видим. Вие сте тук. Разбира се, че сме тук. Нали сме феи? Ние сме навсякъде. Феи, навсякъде. Бяхме с вас през селия. Дълъг път, който изминахте в страната на сънищата. Път изминахте. В края на едно такова пътуване човек научава много за себе си и за приятели. Нали? В края човек научава. Срещата за къснеята спасихте Лепух, любимица на големия вълшебник. С риск спасихте! Вие сте добри и състрадателни. А може ли да ми кажете къде е големият вълшебник? Моля? Моля ви да ми кажете къде е големият вълшебник? Той? Много ви моля, ако обичате, моля ви да ми кажете къде е големият вълшебник! Ами това мече като бъжа, събира се гласите, въшка, въшка и чувам въшка. Чакай да видя сега кой плаче! Хубава работа! Няма да плачеш! Ами и сега ще дойде най-големия вълшебник! Всеки момент ще се появи през прозореца! Не! Този път през комина! Не! През вратата! През вентилационната шахта! Ама какво правят? Обхалата тук, къде ще влезе този път големия вълшебник. Всеки ден го правят. И да има уръзва. Фей! Бете! Четири! Три! Две! Едно! На майка си. Как е тя? Знам. Горчив живот. Ей, чакай, нямаше ли такъв филм? А, не, той май беше сладък живот. Да закусим с плод! Да закусим с плод! Ами, хайде на масата. И докато закусваме, ще ми разкажеш какво те води при мен.
Ами бих искал, големи вълшебнико, ако можеш да сбъднеш съня ми, за да занеса бомбона на щастието на майка си и кучето да остане при мен завинаги и да задържа парите, които ми даде тази симпатична млада дама. Да? Да, да. Цели три желания. Кучето, парите, бомбона. Ще бъде благословен, усещам го. Но не вярвам да изпълни трите ти желания. Бъди готов да избереш едно от тях. Или сладкия живот, или парите, или кучето. Избирай умно! Избирай умно! Избери мен, ще ти бъда най-верният приятел. Вземи парите, с тях можеш да си купиш дори куче. Най-важно е щастието твоето и на тези, които обичаш. Кой може да бъде щастлив без приятел? Избери мен. Щастието не е в парите, а в нещата, които можеш да си купиш тях. Щастието не се купува с пари. Парите никога не са направили богат и щастлив. Сега три желания. Това да имаш пари, естествено, когато са приятелите. Мечтите се сбъдват, когато вярваме в тях.
Мечтите се сбъдват! Мечтите се!